Okay. Трябва да се знае, че дори да бъде хванат уреда, ако няма под самия уред две пълни ротации, 360 градуса под уреда, елемента няма да бъде зачетен, дори уреда да бъде хванат. И оттам понякога се получават разминавания в оценките и зрителите се чудят защо. Защото просто такива са правилата и трябва да има две пълни ротации под уреда, иначе всичко е нула. Наблюдаваме с интерес изпълнението на състезателката от Китай, Ятинг Джао. И причината е, че тя след първите два уреда взема седмо място във временното класиране, многобоя. И може би е скритата изненада, а може би не. Техника на пируети притежава тази гимнастичка. Видяхме, че дори на бос крак успя да завърти